Добър вечер, здравейте, госпожо Караджова. Много апокалиптична картина от Асоциация Полимери. Съкращения, фалити, нарастване на сивия сектор. Преди една година, даже повече от преди година, имахме диалог с Асоциация Полимери и стигнахме до следното споразумение. Да отложиме известно време въвеждането на екотакса и за по-плътните нейлонови турби, за да може асоциацията да предприеме мерки заедно с нейните членове, производители на нейлонови турбички, мерки така, че да се намали употребата, тяхната употреба, да се намери начин те да бъдат връщани и след това рециклирани. За съжаление това не се случи, така че въвеждането на екотакса и за по-плътните турбички по никакъв начин не противоречи на нашите предишни разговори. Времето изтече. Нещо повече. Това е една идея, която подкрепиха над 85% от българите, според проучването, което направихме. Вашата телевизия също подкрепи тази чудесна кампания. Имаш кампания, да. Още нещо. По никакъв начин това не може да доведе до намаляване на доходите на хората, тъй като тук става въпрос за едно усилие да си сложи сутрин в дамската чанта и една торба за многократна употреба. Всички обичаме природата, всички искаме около нас да е чисто, така че всеки от нас да положи усилие с това да замени поне 10 пликчета, които употребява през седмицата и повече, с една торба от плат или от друг материал за многократна употреба. Какъв ангажимент са поели и не са спазили, не са извършили от асоциацията? Да организират система, чрез която да се осъществи обратно връщане на турбичката, тяхното събиране и рециклиране. Но това не се случи. Това беше нашият разговор. Чух още нещо в вашия репортаж, че това може да доведе до евентуални възражения от страна на Европейската комисия. Нищо подобно. Напротив, Европейската комисия приветства напълно инициативата на България, която се прилага в други европейски страни, да водим борба с милиардите нейлонови турбички, които се хвърлят в околната среда. За България те са годишно над 1 милиард. Мога да ви кажа и цифрички, които нашите колеги експерти в Министерството дадоха. Ако ние се откажеме от потреблението на турбите за еднократна употреба, за следващата година едно домакинство може да спести около 300 лева, а за последващата година на 400 лева. Така че това зависи от промяна в нашите навици. Слава Богу, в резултат на кампанията, която и медиите проведоха, Министерството на околната среда подкрепи. Има известна промяна в поведението на хората, но явно трябват и икономически мерки, за да се промени нашето мислене към по-екологично. Не е възможен компромис. Това, което те настояват, доколкото разбирам, не мислите в тази посока за отлагане на въвеждането. Какво показа този срок, от който беха въведени, тази екотакса, която беше въведена, какво показа вашия анализ? Защото най-тънките и най-масови нейлонови турбички, типотни, както ги наричат, те бяха заменени от други. Да, това, върху което съсредоточиха усилията си производителите на нейлонови турбички, е не да организират системите за тяхното събиране и в последствие рециклиране, а просто с 1 милиметър увеличиха дебелината на най-тънките нейлонови турбички. Аз допусках, че нещо подобно може да се случи, но въпреки това решихме да дадем толеранс от една година, тъй като резултатите показаха точно това. Усилията на бизнеса производител да запази своята продукция, без да се променят навиците на хората. И продължавате с тези срокове, които сте въвели и които сте заложили. По принцип, тенденцията на къде е? Към замяна с хартиени турбички на найлона? В тази посока ли ще се върви? Различни са възможностите. Потребителите ще имат техния избор дали да купят хартиени пликове или турби произведени от плат или от биоразградими материали. Това е въпрос на техен избор. Разбира се, тези граждани, които решат, че обичат да пазаруват нейлонови турбички и имат достатъчно средства, просто ще си платят за това удоволствие. Има тук пред мен една справка за това какви са таксите в Европейския съюз. Оказва се, това също от Асоциация Полимери говорих и в тази насока, че в
много от страните от Европейския съюз няма такава такса. България е с страна, в която има много висока такса. Това нормално ли е? Изтъква се, че България е общо най-бедната страна в Европейския съюз, пък се оказва, че има най-висока такса за найлоновата трубичка. Това парадокс ли или не? И сме страната, която депонира най-много отпадъци от всички европейци. В другите страни явно мисленето е променено преди много години. Доста страни вече депонират на сметища не повече от 10-20% от отпадъците. Ние сме на 90%. Над 80-90% другите страни рециклират. Освен всичко останало, тази наша идея, която е подкрепена от самите хора, от гражданите, и благодаря и за вашата кампания през миналото лято, ще достигнем до едни добри резултати и ще се промени нашето мислене. Всеки от нас трябва да даде по нещо от себе си. Добре, да използвам присъствието в студиото по една тема, която следващия репортаж е свързан с нея. Кметове на градове от Южното Черноморие така скочиха, образно казано, срещу подготвените промени в Закона за Черноморското крайбрежие във връзка с забраната за застрояване на терените, които са на 100 метра от морето. Дори се опасяват, че селищата от Свети Влас до Ахтопол ще останат без пречиствателни станции. Има ли наистина такава опасност? Категорично не би трябвало да има каквото и до притеснение за строителство на инфраструктурни обекти, особено що се отнася до тия толкова необходими съоръжения, които кметовете отдавна трябваше да изградат. Тия съоръжения за пречистване на отпадъчни води. Как ще разсеете тези така че съмнения и категорично няма да се случи това. Може би и друга много важна обществена инфраструктура, като защитни съоръжения срещу наводнения, естествено, че ще бъдат допускани за строителство. Що се отнася до застрояването на териториите с курортни комплекси, всичко трябва да има своята мярка. Добре, много ви благодаря. И най-вече нещо, което общините трябваше много отдавна да направят, най-късно до края на 2003 година, да приемат свои общоустройствени планове, които да кажат, разбира се, след обсъждане с хората, кои терени ще бъдат промишлени, кои ще бъдат жилищни площи, кои курорти и които ще останат просто една природна територия, която всички все повече жадуваме. Тоест тази мярка, казвате, няма да стане засегне в никакъв случай инфраструктурата за обществена полза. Добре, благодаря ви и никакъв компромис по отношение на мерките и въвеждането на екотаксите по отношение на найлоновите турбички. Така казаха всички граждани. Добре, благодаря много за този разговор.